Какво представлява вътрешния диалог? Той може да бъде всякакъв. Ние дори когато разговаряме с хората, този диалог той върви паралелно, ако ние не го осъзнаваме и не го спрем. Тоест човека отсреща си казва името, приятно ми е Стоян, ние чуваме аз съм Красимира. Тъй като ще си кажа след малко и аз името и бързам да си помисля, да не взема да си забравя името. Това, разбира се, е някакъв такъв елементарен пример, за да ви дам пример какво представлява вътрешния диалог. Този вътрешен диалог върви през цялото време. Отсреща човека ми говори нещо, разказва ми някаква лична история и веднага тръгва в моята глава спомени и връзки с същите тези неща, за които ми говори човека отсреща, и аз почти нямам търпение да го прекъсна буквално и да си му разкажа моята история. Това е едно повърхностно слушане, когато ние чуваме мислите си и този вътрешен диалог. Така, освен това, този вътрешен диалог може да бъде изключително критичен към нас и точно за това той става тема на нашите видеа, за да можем да се научим да работим с него, да можем да го контролираме и да не го оставяме да ни тормози и да ни упреква, кори, да поставя под съмнение действията ни, да бъде наш съдник. Тоест, ние трябва да можем да контролираме този глас, който чуваме и който е извън нашия контрол. Трябва да стане изцяло в нашия контрол. Така ще ни бъде много, много по-лесно.